Как обяснявате това? Как си обясняват поведението на Илия? Те са? На Илиева. Имате предвид на Калина Илиева? Да, те са от един до Дренки и двамата. Кой го направи това нещо? Значи, Паликарски е в основата на тия неща. Значи вие сте една фирма еталон, тук водят делегации, казвате. Ето, тук чужди. идват, гледат и така нататък. И в същото време вие фигурирате в черния списък. Как си обяснявате, че сте попаднали в този списък? Това по времето на Калина Илиева ли стана? По времето на Паликарски и след това Калина Илиева. Довършва нещата. Как ще обясните това? Вие имате и решения оправдателни присъди. На прокуратурата? Да. Постановление на прокуратурата, че няма нарушения. Как си обяснявате, че сте попаднали в този черен списък? Вижте сега. Първият проект не знаех как се прави. Кръвефермата, която ще видите, и сега. Това прозорец насам, ония нататък, както ни угодно, както е по-правилно, защото проектантите бъркат. И там не ни признаха около близо 60 000 лева. Но по наша вина, смисъл, сега този прозорец, да речем, преценихме, че едните прозорци трябва да бъдат по-малки, по другите по-големи. Но вие не за това сте в черния списък. Не. И първият проект мина с малко отрязване. Вторият проект беше този. И аз като знаех какво и как проверявах строителите всичко, какво са направили. Така както те проверяват. След като първият път вече да, и от 2 милиона инвестиция е тук това нещо, с 1000 лева само открих несъответствие. И то грешки такива, примонето, плочки, това, онова, по измерването и така нататък. Това са несъществени неща. Крайна сметка, ето тия къщички, ето са санитарни възли за гледачите, ги подразниха, че били за живеене. Но това също не е основателна причина да попаднете в черния списък. Ето това е основателната причина. Тези къщи могат да се намали финансирането, но... Фабрикуваха опит за измама. Една машина има там фуражемалка за груби фуражи, която беха написали, че е стара. Аз искам да я прокарам. Това беше по времето на Люси Стойков. И колегите от завода, който аз изобщо не ги познавам, наредили двигателите, всичко и тогава вкарали да я бодишат машината. И изпръскали двигателите. Той казва, тази машина е стара. Викам, не е стара. Викам, пишете, стара, пък аз ще ви осъда. Викам, защото не е стара, защото аз съм отключил от български завод. Те на какво основание решиха, че защото била боядисана, аз така разбирам. Да, боядисани ремъците, двигателите и те решават, че е боядисана. Решават, че е пребоядисана, за да се скрие това, че... И му упрекват в опит за измама. И вие така попаднахте в черния списък. Но основният мотив, така, от това, което направих в прокуратурата като проверка, е, че основният мотив, и това е заключението на прокуратурата и на отдела за борба с измамите, е, че не са искали тия къщи да платят и затова са прехвърли нещата като опит за измама. В крайна сметка вие обаче сте оправдано, невинен, така ли? Да, от всички инстанции. Тия къщи, които те казаха, че са направили, това е изпълнено абсолютно 100% по договор. Тези къщи вие сте ги направили за вашите работници. Това са санитарни филтри за работниците. Сега ето виждате, хората живеят тук, нали, защото не може нон-стоп са при овцете. Да. Не може тук отдалечено те да не бъдат тук. И това е условие, за да признаят овцефермата като, нали, като такъв обект, задължително трябва да има такива санитарни филтри. Но така или иначе, вие в момента сте оправдан на всички инстанции от прокуратурата в Перник. И защо тогава продължава да стои вашата фирма в черния списък? Вие ми отговорете. Защо? Защото като се обадих и на политическия кабинет на Пенков, той казва, ако предприема действия, веднага ще му обвинят, че съм поискал подкуп от вас. Ето тук живеят млади хора и работят непрекъснато тук. И това всичко си е необходимо. Това вила, ето вижте, двукамерната торична яма, каква вила до нея? Това ми казаха, че са вили направени. А въпреки по договора в проекта са одобрени и един камък не съм сложил повече.
Можете ли да ни кажете, вие казахте във вашата жалба, че Шабан! е започнал опис на имуществото. От 21-ви тече публична продажба. Продадоха ни земята на това нещо, което е прилежащата земя, където се отглеждаме фуражите, ни я продадоха. В момента това се продава при съдия изпълнител. Това защо се продава? Защото Дължите фонда... Не, защото фонда... Това е един също голям абсурд. Фонда, без да ни информира, ни осъжда. По извлечение от сметка. Когато ни идват документите, ще го проверите. Фонда не може да осъжда. Може да осъди. По извлечение от сметка ни осъжда. Идва ни това решение и ние го обжалваме. Съда го отменя. Обаче, следващата инстанция, която трябва да спре изпълнението, следващ съд по наша жалба, още не е насрочено делото. Кога ще бъде насрочено? Не се знае. Там са много дела. Следващата инстанция? Софийски градски съд. Ние на районен съд сме осъдени. Отмени го районния съд. И сега няма кой да спре изпълнението. Затова моля аз фонда да спрат изпълнението. Защото това не се знае. Може след 6 месеца да го насрочат. От феврари месец миналата година не е насрочено делото. За да спре изпълнението. Това е абсурда на правната система. Това е една година. Как може? Да. Това найде да видя горе. Я да ми отворите тук тия овце да погледна. Вие имате ли някакви задължения към кредиторите? По този Към банките имам задължения. От това забавяне към мандрата, за мандрата, ни направиха пресрочно изискуеми кредитите. И аз вместо да ги погасявам 10 години, те ми взеха парите от субсидията веднага и си ги погасиха кредитите. И вие фактически с какво храните животните? Само с едно. Само с едно. Имам закъснение от 2-3 месеца на работниците. Ето виждате, малки деца имат вътре. Само с едно, което съм успял да събера. Пари за фураж няма. И виждате колко са животните. Това са над 1000 животни общо. И вземете е пълно. Ето вижте какво е направил. Да.